Ние се прибрахме, видяхте какво е навън, при нас е в парка сняг, при нас е същото. Моя мъж, докато се погрижи за нашия драйвуей, искам да споделя няколко идеи с вас по повод на разговор, който имахме с децата. Оттам тръгна историята. Невероятно! Това е моят джинджифил, който сега поредния буркан. Ще си прехваля. Аз напълних още един буркан. Това е втория буркан. Но тъй като се замислих за неща по повод на разговора в колата, който имах с децата и казвам, о не, ще използвам момента да се включа, да споделя. Докато не съм забравила, ако не, ще трябва да си го запиша. Само секунда да си затворя капачка да взема за буркан. Това, което ми даде на ум за спортовете на децата. Идеята е, че моето дете излиза от практика и ние питаме как беше. Как беше на предвид, дали всичко е, дали е било протекло нормално и тя започна да се оплаква. За това, че първо се оплаква на голямата ми дъщеря, тъй като голямата ми дъщеря тренира, има допир до тези треньори, но като че ли към нея отношението е друго. Все пак едно е към по-малките деца, които те първо учат и едно е вече децата, които са минали през всички трудности на спортистите. Малко ли много са шлифовани, както казвам аз, и такива неща не се впечатляват, но при малките деца нещата са много, те са по-чувствителни. Дори имаха наскоро състезание за 200 флай и беше дошъл психолог в басейна, който да ги подготви, защото като не всички могат да се справят с това предизвикателство да тренират за 200 флай. Тема на друг разговор. Това, което, за което се оплака моята малката дъщеря, е, че сета е бил много труден и тя дори избори нещата, които са правили. Мрей имаше коментари по това как точно ги е направила. Някои неща са били правени с плавници, други без, което е още по-трудно и треньора понякога е доволен, понякога не е доволен, което налива още масло в огъня. Както децата имат много повече за това да се оплачат и моето дете се оплаква, малката ми дъщеря, максимално. Още повече, че тя се и сравнява с голямата ми дъщеря, при което нещата са по друг ъгъл погледнати. При което начинът по който подхода, съвета на голямата ми дъщеря беше, че ти трябва, Ралия, ти трябва... Ако треньора е имал нещо предвид, ти не знаеш да не прожектираш собствените си несигурности върху треньора. Дори да се чувстваш, че нещата не са точно както че се иска. Да не правиш себе си един вид жертва на обстоятелство, да намериш начин да, ако трябва да се смееш със своите съотборници на това, само и само да се освободите от честните такова, да се освободите от идеята, от ситуацията, която се е случила, тъй като знаем всички, че целта на треньора е да те направи по-добър атлет. И това наистина не е лесно. Както целта на учителя е да те направи по-добър ученик, не е лесно. Има съпротива от страна на децата. Има не само съпротива, има наистина да се включват се защитните реакции в това детето да запази себе си и в повече случаи става като се оплаква. И си мисля, че това нещо работи. Това работи, ако на етапа, на който ние днес да почувстваме тревогата на детето, да се свържем с него, но ако искаме да го надградим, помага ни всъщност да не оставим детето в тази ситуация, в която на безутешност и да няма точно как да се справи с ситуацията. Тоест, трябва му да му дадем друга перспектива, да му покажем, че нещата може да се погледнат и от друг ъгъл. И ние използваме всяка минута за това да направим също това нещо с децата. Защото това, което се случи с нас, било то с всички тези спортове, предизвикателствата, които имаме в училище, са именно за това всяка ситуация, дали и начина по който ние предаваме на тази ситуация и я поглеждаме през по-негативен или по-положителен поглед, на нас ни дава идея за това какво искаме да променим. И всъщност това, което до момента стигаме с малката ни дъщеря, включително имам в моя отбор вече голямото ми дете, между другото то има предизвикателство на друго ниво, с нея по друг начин гледаме да променяме нещата. Непрекъснато нещата са в някакъв процес на промяна, но виждате ли сега през този поглед за това вече, тъй като съм минала през неща с голямото ми дъщеря, имам по отворена представа за това какво се преживява малката ми дъщеря и да съм по-настроена на нейните честоти. И идеята ми беше, че ако оставим нещата като
един вид да хвърляме вина върху треньор или да хвърляме вина върху детето. Ние не взимаме максимално от ситуацията, защото много е важно, ако искаме да израстваме напред като личности, като индивиди и по този начин да внедряваме тази възможност на децата си да растат напред и не само като ученици, като атлети, като индивиди, самостоятелни индивиди, е да им изградим това умение, тъй като аз казвам, че това умение да поглеждат на нещата, това какво се случва в момента и да имат и точната визия за това какво искат. Когато имаш точна визия какво искаш да постигнеш, ти не се замислиш за нещата, които са на момента. Защото начинът, по който придаваш значение на някакво събитие, което е позитивно или негативно, няма отношение към визията. Ти винаги искаш да постигнеш нещо и си казваш в момента си в този гап. И всъщност ние помагаме на малката ни дъщеря да бъде по-съзнателна за това, че тя е в момента, независимо каква е ситуацията, да не хвърля вина върху треньора, ние също да не хвърляме вина върху детето, а да си кажем, просто ситуация, в която ние сме тествани, детето е тествано и как да извади максималното от тази ситуация, да надгради себе си. Всичко това нещо са житейски уроци. Аз казвам, всяка практика по плуване на нея е житейски урок. Дори всеки предмет в училище, всички учители, които са ментори, това са хора, които тя ще се сблъска с такива хора в живота. И аз за голямата ми дъщеря, сега голямата ми дъщеря и ние, и татко, и за малката ми дъщеря по този начин говорим. И не казвам, че е лесно, но ние сме доста постоянни в начина, по който представяме нещата. Не оставаме много-много да се оплаква, оставаме до толкова колкото да се утеши, да я почувства, тя да почувства нещото, което чувства, за да излезе навън, след което бързо се фиксира. И много интересно ние, когато говорим за атлети, има една докторка, която се казва доктор Карол Двек. Тя е психолог от Станфорд и всъщност тя дава концепцията за хората с фиксиран ум и хората, с които имат ум на растежа. Fixed mindset and growth mindset. Не знам точния превод на български, но идеята е, че хората, които имат growth mindset, те имат много ясна визия за това какво искат да бъдат. И всъщност отношението им към настоящите моменти, настоящите дори проблеми, няма точно голямо влияние върху това как правят те нещата и върху тяхното поведение, защото винаги визията им е за това какво искат да постигнат, какво искат да бъдат. И това е процес без край, тъй като ти непрекъснато, това се опитам да внедрим в моето дете, в нашите деца, непрекъснато да си да живееш сегашния си момент с визията за това какво искаш да постигнеш, какво искаш да бъдеш и какво би направил, как би отреагирал на моментните трудности спрямо това как определяш себе си, бъдещия себе си. Докато хората, които имат фиксиран начин на мислене, при тях е много, те знаят, че нещата не се променят, те са точно такива, уменията не се надграждат и е много лесно, когато, особено децата, когато растат и са заобиколени от деца, които разсъждават по същия начин, един вид за мен това е да попаднат в капана, да започнат и те да се определят себе си, като ние сме такива, ние можем само толкова, това са невъзможностите, повече от това не можем. И така, аз винаги съм пазила моите деца от такава среда, но и когато отглеждаш деца атлети, в зависимост от това какви са треньорите, малко или много детето се надгражда. Затова виждам, че има полза от това децата да са спортисти, защото винаги имаш прогрес. Дори преди съм говорила за това, че в училище малко или много нещата, които се преподават, те са в рамките на една година. Докато една година, зависимост от това колко е ентусиазиран учителя и като че ли детето може да попадне в това да загуби идеята и визията защо прави нещата. Докато при атлетите не е така. Те имат цели до 3 години, до година, до една година, какво трябва да постигнат, която е много краткосрочна и там са на трениране просто, всеки ден на трениране. И имат 3-годишни цели, 5-годишни цели, като че ли представят визия, имат визия върху която работят в по-дългосрочен план. Но именно на тях това им помага, че нищо в момента не е за постоянно и никога те няма да са абсолютно едни и същи завинаги. Нищо не е завинаги по същия начин, нещата се променят. И според мен това е умение, което натренираме в себе си и което предаваме на децата си, независимо от ситуациите, в които те изпадат. Опитваме се, поне на моя подход е такъв,
Моят живот е бил така, че ме е научил да разсъждавам по този начин. И тъй като съм проявила повече инициатива за това да проуча нещата, за да мога да ги обясня и да съм по-ясна с това какво правя с голямата ми дъщеря, когато имах повече опит с нея, натрупах. Идеята е, че независимо каква е ситуацията, положителна или негативна, или какъв смисъл придавам на ситуацията, нищо не е постоянно. Аз попадам в между това какво е сега, с всичките му последствия, били то положителни, отрицателни, няма значение, и за това какво искам да бъде и каква искам да бъда. И се опитваме да внедрим това в децата си. При мен се променя светлината и ви оставям, тъй като, вижте, съвсем стана тъмно и продължавам напред. Сега ще приготвя вечеря. Моята вечеря е много бърза, блендирани зеленчуци. Ще изваря набързо, ще нарежа зеле, броколи, моркови. Направих гуакамоле днес, т.е. ще допълня. Как съм подготвена винаги сега, само трябва да си цъкна лампа, тъй като нещо стана много тъмно. При нас е, колко е? 6 без 15. Това е блендирано авокадо, домат, морков, чесън. Същата рецепта. Любима рецепта на децата. Не знам дали успях точно да обясня идеята си, но имайте предвид, че всяка ситуация, в която сте, трудна ситуация, положителна, негативна, е силна ситуация. Силна ситуация, защото ви дава възможност за това да погледнете ясно нещата. За това какво искате да бъде и какво е на момента. И именно тази ясна визия на нас ни помага да растем. Така, това исках да споделя с вас.